Добър вечер, уважаеми гости! Добре дошли на официалното откриване на Open Student Fest 2012 година! Чухте студентския химн в изпълнение на смесен камерен хор Гаудиамус при Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство с диригент доцент доктор Весела Гелева. Аплодисменти за тях! Идеята за студентския фестивал се заражда преди около 5 години, когато студентските съвети на висшите училища в град Пловдив решават, че трябва да направят нещо заедно. През 2008 година се организира и реализира еднодневен студентски фестивал в една от панаирните палати, където се провежда първия конкурс за най-красиви и интелигентни студент и студентка, мис и мистър академика. След постигнатия успех, студентите организират еднодневен фестивал и следващата 2009 година. През 2010 година фестивалът прераства в тридневен. 2011 година също е тридневен, като се залага повече на спортните и културните мероприятия. Провежда се спортно състезание между студентите от 8-те висши училища Пловдивска надпревара. Освен това, футболен, волейболен и баскетболен турнир. Театрални постановки за деца от домове за отглеждане и възпитание на деца, лишени от родителски грижи. Театрална постановка за възрастни на студенти от Пловдивския университет от специалност актьорство за драматичен театър. Създаде се екопатека в парк Лаута. Организатори на фестивала са студентските съвети при Пловдивския университет Паисий Хилендарски с председател Самуил Цветков. Академия за музикално, танцово и изобразително изкуство с председател Венцислав Атанасов. Медицински университет с председател Димитър Казаков. Университет по хранителни технологии с заместник-председател Ивайло Дуков. Европейски колеж по икономика и управление с председател Радостин Грабчев. Колеж по икономика и администрация с председател Мария Манушкина. Технически университет София филиал Пловдив с председател Пламен Чемишанов. Аграрен университет с член на студентския съвет Мария Казакова. Аплодисменти още веднъж за тях! Инициативата има за цел да популяризира знанията и уменията на студентите в различни сфери – спорт, изкуство, творчество. Open Student Fest е празничен фестивал за всички студенти от различните висши училища и гражданите на град Пловдив. Участвайки в различните мероприятия, включени в фестивала, младите хора ще допринесат за развитието на културата, изкуството, спорта, екологията и социалния живот на града, в който учат и живеят. Надсловът на студентски отворен фестивал е различен всяка година. Тази година, 2012, фестивалът ще се проведе в 4 дни под надслов Пловдив, кандидат за Европейска столица на културата 2019 през студентските очи. Всяка година се продават гривни на стойност 1 лев, с които студентите и гражданите на град Пловдив получават безплатен вход за всички мероприятия по време на фестивала и ползват намаления от партньорите на фестивала. Събраните средства са винаги за благотворителна цел. През 2011 година средствата бяха дарени на Дома за отглеждане и възпитание на деца, лишени от родителски грижи, Рада Киркович, град Пловдив. Тази година каузата е за изграждане на сензорна стая за децата с ментални увреждания в помощно училище Стефан Караджа. Необходимо е да се съберат
10 982 лева. Целта е висока, но не е непостижима. Затова на входовете има урни, в които всеки от вас, ако има желание, може да подпомогне нашата кауза. На 1 май стартира фотоконкурсът «Мисия студент 2012» на тема «Градска среда». Програмата на фестивала позволява любителите с професионална и полупрофесионална техника да разгърнат потенциала си и да заснемат най-ефектните моменти от откриването на фестивала, състезанията, театралните представления, както и най-грандиозното събитие – конкурсът «Мис и мистър Академика 2012». Крайният срок за изпращане на максимум 3 снимки с големина над 3 мегабайта е 31 май. Кадрите трябва да са достатъчно голяма резолюция, защото най-добрите от тях ще бъдат изложени на видно място в град Пловдив. Повече информация може да намерите на сайта www.openstudentfest.mediacafe.bg. И така, програмата за следващите дни е следната. Утре, 16 май, сряда. Продължават откритите днес студентски изложби в галерия Ю-парк, Уиски бар Емона, фоайета на централна сграда на АМТИ. Състезание между студентите от висшите училища в град Пловдив «Аз знам повече за Пловдив». Състезанието ще се проведе в първа аудитория на Медицинския университет от 15 часа. Театрална постановка на студенти от Пловдивския университет със специалност актьорство за драматичен театър, лятна сцена Орфей, 20:30 часа. 17 май, четвъртък. Продължават студентските изложби в галерия Ю-парк Уиски бар Емона, фоайетата на централна сграда на АМТИ, както и фотоконкурсът «Мисия студент 2012». Състезание по боулинг между висшите училища. Аквалент, 11 часа. Театрална постановка на студентите от Пловдивския университет със специалност актьорство за драматичен театър. Лятна сцена Орфей, 20:30 часа. 18 май, петък. Продължават студентските изложби в галерия Ю-парк, Уиски бар Емона, фоайетата на централна сграда на АМТИ и фотоконкурсът «Мисия студент 2012». Рисуване на портрети, карикатури и други от студенти на АМТИ на главната 10 до 17 часа. Състезание по картинг между висшите училища, картинг писта Лаута, 11 часа. Възстановка на бойни сцени на римски стадион до Джумаята от екстрима, средновековни бойни изкуства и техники Винг Чун, 12 часа. Закриване на фестивала с конкурс «Мис и мистър Академика 2012», 20 часа, античен театър. По време на фестивала студентите ще могат да се позабавляват на студентска нощ в пловдивски заведения. Инфи клуб, Будуар, Брилянтин, Underground, Уиски бар Емона, Фабрик, Мармалад, Берьозка в 23 часа. За повече информация www.plovdivclubs.com. Нека още веднъж да аплодираме и нашите председатели на студентските съвети. Всяка година те успяват да направят невъзможното, за да съберем всички и да направим този страхотен и може би най-голям студентски фестивал на територията на България. Вход свободен за всички мероприятия с рекламната гривна на фестивала на стойност 1 лев, която всички имате, щом сте тук. Този фестивал нямаше да бъде осъществен без любезното съдействие на нашите спонсори. А това са Община Пловдив, Областна администрация Пловдив, Societe General Express Bank, Магазини Freya, Асоциация за подпомагане на академичната общност ISIC, Национално представителство на студентските съвети в Република България, Уиски бар Емона, Orange Work and Travel, Модна къща Fortuna Style, Маниак, уникални костюми по поръчка, Global, Бюро за туризъм и приключения Пълдин. Благодарим и на партньорите ни. Медиа кафе, официален медиен партньор, Уиски бар Емона, Такси Пловдив, Книжарници Литера Н, Издателска къща Хермес, Издателска къща Летера, Панделино, опаковане на подаръци, Пицария Златна круша, Билярд клуб Nine Ball, Винг Чун, Федерация по Окинава Карате До, Суй Букан, България, Ресторант Скерзо, Българска роза, Център за красота Трите Фукли, Магазин за цветя Флорена, Клуб Будуар, Вестник Марица, Диско бар Брилянтин,
Underground клуб, Инфи клуб, клуб Фабрик, клуб кафе бар Берьозка, сладкарница Butterfly, кафе Авеню, бар and Dinner Dreams, бар and Dinner Enfie, комплекс 9 км, хотел Лайпциг, клуб Грамофон, Dark Side Bar, бар and Dinner Marmalat, Perfect Life, зала за спортни танци, Триплей, бар and Dinner, БГ Парти, агенция за организиране на партита, Аквалент, лятна сцена Орфей, център за сценични изкуства Stage 51, картинг писта Лаута, радио Катра FM, Дарик радио, БГ радио, Радио Сити, Радио Вероника, Пловдивклъбс.ком, Звездно.бг, за Пловдив.ком, Ситибордбг.ком, билборд реклама. Аплодисменти! Аплодисменти! А сега ще поканя на сцената за няколко думи господин Георги Тютюков, заместник кмет по младежки дейности, спорт и социална политика на град Пловдив. Скъпи студенти, скъпи млади приятели, уважаеми организатори, позволете ми от мое име, от името на кмета на община Пловдив, господин Иван Тотев, да ви поздравя с петото издание на Open Student Fest и да ви уверя, че в лицето на община Пловдив вие ще имате един предвидим, прогнозируем партньор, както всяка година. Лично аз присъствам за четвърти пореден път тук и съм много щастлив от това. На всички гости на най-древния жив град в Европа, Пловдив, искам да пожелая приятен престой, много незабравими мигове с богатата програма, която са подготвили нашите приятели от студентските съвети на висшите училища в Пловдив. Още един път да им изкажа огромната благодарност от името на община Пловдив за всички тези усилия, които положиха, и виждаме, че този фестивал се развива от еднодневен, тридневен до сегашния му формат вече 4 дни. Надяваме се и с помощта на община Пловдив следващите издания да са цяла седмица и дай Боже да стане и международен. На добър час, весело изкарване на всички! Поздравителен адрес от Societe General Express Bank. Societe General Express Bank има удоволствието да бъде основен партньор за трета поредна година на Open Student Fest. Събитие, което се превърна в едно от най-мащабните младежки събития в страната. Имайки предвид, че банката е една от първите на българския банков пазар, която разработи специални продукти за младежите и винаги е била ориентирана към тях, участието ни тук бе задължително. Над 360 000 клиенти са се доверили на Societe General Express Bank, които се обслужват от 150-те офиса на банката в страната. Благодарим и на любезните организатори, че се довериха на нас. Желаем само хубави и запомнящи се моменти на всички участници и зрители на фестивала. Успех! Поздравителен адрес от Националното представителство на студентските съвети в Република България. От името на Националното представителство на студентските съвети и от свое име ви поздравявам за проявената инициатива и осъщественият за пета поредна година проект Open Student Fest. Радвам се, че тази благородна кауза е успяла да обедини цялата студентска общност във втория по големина град в България, град Пловдив. Продължавайте да бъдете все така инициативни, социално ангажирани и креативни млади хора. Осъществявайте с дух и амбициозност все повече подобни инициативи и дерзайте, за да ставате все по-добри. На организаторите и всички студенти желая здраве, много късмет и положителни емоции. Успех и незабравими мигове по време на Open Student Fest 2012. Ангел Георгиев, председател на НПСС. Поздравителен адрес от Асоциация за подпомагане на академичната общност. Уважаеми колеги, бих искала да поздравя студентските съвети и всички вас по повод провеждането на ежегодното студентско мероприятие Open Student Fest.
От 2006 година имам уникалната възможност да работя за ISIC България и да съм в пряко сътрудничество с студентската общност. През всичките години ISIC България подкрепи различни мероприятия, инициирани и реализирани от студенти за студенти. И с основание мога да кажа, че Open Student Fest е един от най-уникалните студентски фестивали. В смисъла си на фестивал, вие обхващате различни области на таланти, които могат студентите да демонстрират и привличате изключителен интерес, което е повече от похвално. Наред с това заслужавате поздравления за успеха да обедините всички студентски съвети в град Пловдив за реализирането на една идея. Диалогът между младите хора и обединението им в по-големи цели е пътят към развитието на една общност. Използвам случая да пожелая да сте все така единни и всеки следващ фестивал да отразява вашите усилия и упоритост. С уважение, Лилия Еленкова, менеджер проекти ISIC България. А сега каня на сцената за поздравителен адрес. Господин Валери Кьорленски, член на управителния съвет на фондация Пловдив, кандидат за Европейска столица на културата 2019. Здравейте! В Библията е казано: от препълнено сърце запява устата. Затова Гаудиамус игитур, ювенем дум сумус. Което в свободен превод от латински означава: да се веселим, докато сме млади. Знам, че го правите, но искам да ви препоръчам нещо. Веселете се и по-късно. Фондацията Пловдив 2019 година е създадена с основната цел да подготви и да представи кандидатурата на Пловдив успешно за културна столица на Европа през 2019 година. Управителният съвет ме упълномощи да ви кажа, че това няма да се случи, ако не го направим всички заедно. Всички заедно. Идеята културна столица на Европа не е цел, тя е път, по който всички трябва да минем заедно, и в това е смисъла. Няма лесен път. Трябва да го преминем и да стигнем там. А за да станем културна столица на Европа, ние първо трябва да се държим и да се почувстваме като културни столичани. На добър час на Open Student Fest 2012 година. Вярваме във вас, знаем, че сме заедно по този път и знаем, че ще бъдем културна столица на Европа. Благодаря. Следва танц, изпълнен от децата от помощно училище Стефан Караджа. Моля ви, аплодисменти за тях! Аплодисменти!
Аплодисменти! Браво, дечица! Браво! А сега танцова формация Триумф ще изпълни Show Me How You, Бурлеск. Underneath the city lights there is a world few know about where rules don't apply, no. And you can't keep a good girl down. Looking for a good time, gonna make that shake, that money on a dime. Don't be a sugar daddy, she can work it just fine. Up on the table, she'll be dancing, yeah, all night. All night, baby, now just comes alive. Under the spotlight, all the girls wanna fall in line. We say, hey, here come the ladies, about to give a little show. Hey, here go the boys, he gonna show a little more. This is not a test. Hit it up, get it up, gotta give me your best. So get your ass up, show me how you possess. Hit it up, get it up, won't let you rest. Hit it up, get it up, this is not a test. Hit it up, get it up, gotta give me your best. So get your ass up, show me how you possess. A little bit of naughty, it's a little bit nice. She's a whole lot of glam, sweat, sugar, sex, spice. Just shimmy, shimmy, strut, strut, give a little work. What up on the table, so be dancing, yeah. Everybody just comes alive. Under the spotlight, all the boys wanna fall behind. We say, hey, here come the ladies, about to give a little show. Hey, here go the boys, he gonna show a little more. Hit it up, get it up, won't let you rest. Hit it up, get it up, this is not a test. Hit it up, get it up, gotta give me your best. So get your ass up, show me how you possess. Hit it up, get it up, won't let you rest. Okay, girls, let's show them how it's done. It ain't over till we say, and we've only just begun. Let me hear you say, yeah! Аплодисменти, силни! Браво, момичета! Браво! Браво! И сега, какво следва? Най-дълго очаквания момент на вечерта, а именно... Трио Сопрано!
Благодарим ви, че в този дъждовен ден сте тук при нас! За нас е чест и привилегия да бъдем тук, на Античния театър. Обичаме ви, Пловдив! Oh,
Трио Сопрано! Петя Вардева! Денислава Станева! Биляна Андрончева! Да благодарим на нашите организатори, всички студентски съвети към Пловдивските, към всичките 8 Пловдивски университета. Много работа хвърлиха в последния един месец, за следващите 4 дни всичко да е наред за това. Аплодисменти за студентските съвети на Пловдивските университети. А сега нека да ви припомним и как ще протекат следващите дни от фестивала. Утре, 16 май, сряда, продължават студентските изложби в Уиски бар Емона, фойетата на централна сграда на АМТИ и конкурсът Мисия студент 2012. Състезание между студентите от висшите училища в град Пловдив. Аз знам повече за Пловдив. Състезанието ще се проведе в първа аудитория на Медицинския университет от 15 часа. Театрална постановка на студенти от Пловдивския университет със специалност актьорство за драматичен театър. Лятна сцена Орфей, 20 и 30 часа. 17 май, четвъртък. Състезание по боулинг между висшите училища Аквалент, 11 часа. Театрална постановка на студенти от Пловдивския университет със специалност актьорство за драматичен театър. Лятна сцена Орфей, 20 и 30 часа. 18 май, петък. Продължават студентските изложби в Уиски бар Емона, фоайетата на централна сграда на АМТИ и фотоконкурсът Мисия студент 2012. Рисуване на портрети, карикатури и други от студенти на АМТИ на главната от 10 до 17 часа. Състезание по картинг между висшите училища, картинг писта Лаута, 11 часа. Възстановка на бойни сцени на римски стадион Доджо Маята от Екстрима, средновековни бойни изкуства и техники Винг Чун, 12 часа. Закриване на фестивала с конкурс Мис и Мистър Академика 2012 година, 20 часа античен театър. Студентите ще могат да се позабавляват и на студентската нощ в пловдивски заведения. Инфи клуб, Будуар, Брилянтин, Underground, Уиски бар Емона, Фабрик, Мармалад, Бериоска, в начало от 23 часа. За повече информация www.plovdivclubs.com. Вход свободен за всички мероприятия с рекламната гривна на фестивала на стойност 1 лев. А сега ви представяме академичен фолклорен ансамбъл АМТИ, българска празнична сюита, музика професор Милчо Василев, хореограф Стефан Йорданов.
колко песни аз изпях, колко мъка изживях да се върна. Моята хубава страна, майка, татко и жена, да прегърна. Там под родното небе чака моето дете да се върна. Моя страна, моя България, моя любов, моя България, моя нега, моя България. Помогнат. Няма проблем. Значи спонсори за мега спектакъла на Трио Сопрано са R&R Entertainment, Балкан Стар, Милки Лукс, основен производител на млечни продукти и сирене Тертер, застрахователно дружество Виктория, Мекдана, най-българския ресторант, Айханага, модна къща Пепита, таксита Вайлет, кухни Класик, студия за красота Вайлет и сладки орехчета. Аплодисменти! Благодарим ви! Благодарим ви за това, че наистина ни подкрепихте в този момент. Искаме да благодарим на режисьора на този спектакъл, Желка Табакова. Заповядайте! На нашия вокален педагог, доцент доктор Тони Шкирдживанова. Желка Табакова е правила осветление до 6 часа сутринта и я молим да дойде. На човека, който направи по-голямата част от аранжиментите на нашите песни, Тихомир Христозов, заповядай при нас на сцената. Нашата дизайнерка! Пепита! И не на последно място! Трудно ми е да ви изкарам с обувките, моля ви, елате! Доцент доктор Желка Табакова! Браво! Браво!
Госпожа Шкерджиева, моля ви, елате при нас. Повядайте. Всичко, това е ваше. Госпожа Шкерджиева, моля ви, моля ви. Трудно ми е, наистина. Много ви благодарим. Госпожата е букета. Модна къща Пипита, още я чакаме. За да изглеждаме като триколора. Петя, моля да идвай при нас. Много ви благодарим, че в този дъждовен ден дойдохте тук при нас. Благодарим на нашите спонсори. Се извинявам, че нямаше как да тече мултимедия. Това е заради дъжда. И не на последно място искаме да благодарим на тази страхотна публика, на вас. На 18-ти пак ще пеем. И на още не по-последно място, на човека, който не се спря заради дъжда, покри всичко с нейлони, целият античен театър, за да може техниката да проработи в края. Мариане, много ти благодарим! Обичаме те! И на Академията за музикално и танцово изкуство и всички нейни продукти, както и на балет Трилов, момичета! Благодарим на организаторите от Open Student Fest, че тази година ни се довериха да направим цял концерт на античния театър. Много ви благодарим, много сме ви признателни за доверието, което ни гласувате. Много ви благодарим. Обичаме ви. Професор Милчо Василев, благодарим ви, че не съдействахте всичко това да се случи. И на 18-ти пак сме тук. Студентските съвети. До нови срещи! В петък! Благодарим ви, приятели, че бяхте тук на този невероятен спектакъл. Ще ви чакаме на мероприятията и през следващите дни. А тук на Античния театър ще се видим отново на 18-ти с всички вас на конкурса Мис и Мистър Академика. Още веднъж силни аплодисменти! И до нови срещи! Аплодисменти!